Да си красив не е лесно. Да си изпълнителен още повече. Да си звезда от класа е чудесно. Но не мислете, че е лесно. Тези качества безброй притежава нашият герой. Днес ще представим на нашите зрители една телевизионна звезда. Той е представител на една много нестандартна и интересна порода. Да, така е. Това е нашото куче Дорадо. Афганистанска хрътка. За нас не е нестандартна и не е необикновена. Това за моето семейство, това си е нашото куче. От повече от 15 години, повече от 15 имаме представител на тази порода вкъщи. Първо беше Корадо, сега е Дорадо. А телевизионна звезда, имате предвид, че той стана известен тази година с това, че участва в един телевизионен клип на най-големия рекламодател в България, нека да не правим реклама, в който той заедно с още едно приятелче, един булмастив, играеха, така се каже, главните роли. Разкажете ни повече за историята на тази порода. Тази порода, както подсказва името, идва от Афганистан. Сведенията за нея са много древни. Даже един от митовете, така, легендите за това куче, разказва как това куче запушило с носа си пробойната в ковчега на Ной и като благодарност Господ го направил са черен и затова муцуните им са винаги черни. Всъщност кучето произхожда от планинските райони на Афганистан. 1890 година първите кучета са внесени в Англия след войните на Британската империя в този район. Всъщност това е района между Афганистан и Пакистан. Тогава са внесени първите кучета. До тогава тези кучета са били така притежание на местните племенни вождове, били са много ценни. Забранено е било изнасянето им извън Афганистан. Но след войната английските офицери изнасят няколко кучета, които показват на изложби в Лондон. След това, 1920 година, са първите регистрирани родословни кучета, пак в Англия. Първите кучета са били доста по-различни от тези, които сега виждаме по изложбите. Те са били с много по-къса козина, много по-груб тип. Това са всъщност примитивните аборигенни кучета, които са били в Афганистан. След това в Англия най-напред започва селекцията, залага се повече на тяхната декоративна функция. Селекционират се кучета с дълга, декоративна козина. И така стигаме до днешния тип на тези кучета. Те са разпространени в цял свят в момента. В много сайтове, в кинологската литература ще видите, че ги наричат King of the Ring. Това е така най-красивото, най-внушителното куче в ринговете. И затова и печелят доста изложби. С какво е особен техния характер? Характерът е наистина много особен. Затова аз лично ги и харесвам всички хрътки. Битува едно мнение, даже на много места можете да прочетете. Преди години е съставена една класация на интелигентност на породите, където тази порода е на последно място. Но там класирането е на базата на това колко пъти трябва да се изкомандва кучето, за да изпълни нещо. Всъщност не става дума за интелекта, за подчинение. Тези кучета са наистина много интелигентни, но не се, трудно се подчинява. Това не е куче, което ще ви ближе ръцете или ще ви гледа в очите и ще чака вие да му кажете какво да изпълни. Той има винаги собствено мнение и ако нямате контакт с него, просто не ви слуша. Трудно се възпитават, но пък в същото време, ако успеете да му се наложите, ако успеете да установите контакт с него, са идеални за гледане вкъщи. Какви са техните работни качества? По принцип това са ловни кучета. В Афганистан са ги използвали за лов на едър дивеч, сърни, антилопи, дори на там техните снежни барсове, леопарди. Качествата, които притежава, са естествено много висока скорост при преследване на дивеча.
Също нещо, което е много характерно за всички хрътки е, че при тях обонянието, носа не е толкова силен, колкото зрението. Те ловуват на поглед, на зрение. Трябва да виждат дивеча, за да го настигнат и да го убият. Трудна ли е за отглеждане в домашни условия тази порода? Една от причините да са толкова редки е наистина, че хората си мислят, че трудно се гледа, трудно се поддържа. В интерес на истината, макар че навънка му трябват много движения, той е по-лесно за гледане дори от другите кучета, защото разходките си ги прави сам. Достатъчно е да го изведете на поляна като тази, за да си прави сам кръгчетата на висока скорост. А вкъщи е много кротък, нямаме никакви проблеми. Мои приятели казват, че той е като мебел вкъщи. Другото нещо, което плаши хората, е поддържането на козината. Виждал съм много афганки с спластена козина, неподдържана или остригани до голо. Всъщност, единственото, което трябва е, колкото често се решите вие себе си, толкова често да решите и кучето. Една четка като ето тази, винаги трябва да някъде е наоколо и тогава поддържането на козината не е проблем. Даже има и нещо добро, за разлика от много други породи, които линеят, които сменят козината два пъти през годината, есенно и пролетно време, тези не линеят. През цялата година козината е една и съща. Пада, разбира се, обменя се козината, но не е така силно, както при някои други породи. Със сигурност Дорадо е имал множество участие в кинологски изложби. Разкажете ни за неговите титли. Да, има доста участие. Още от първите месеци е започнал да участва на изложби у нас и в чужбина. Кучето има, не знам, може би над 30 титли Цацип, което е най-високата титла в кинологията. Кучето е също интершемпион, което е също най-високата титла, нещо като гросмайсторската титла в шаха. Национален шампион е на България, Македония, Сърбия и Гърция. Има няколко участия на европейско първенство, където също имаме отлични оценки. И най-високото му постижение беше 2004 година в Австрия на европейското първенство, където стигна до място в шестицата в неговия клас. Сега да не си въобразите, че като излезете навън и направите няколко обиколки с изплезен език, сте вече звезда. Този имидж се постига с много труд, търпение и редовно ресене.